Привет от Еко Къмпинг Селцето. В момента отваряме пещерата на Аладин и да видим какво съкровище тук ни са крие. Чорбаджийката сега в момента са мъчи тук с една лопатка за засаждане на цветя да махне калта. И отваряме капака и вътре има нещо интересно. Сега ще видим какво. Сега ще бръкна да изкарам тавата. Днеска на чорбаджията гигата му е дълга. Така. Така. И аз сега да видим какво се е получило тук. И внимание! Според мен тестовия опит е успешен. Ние бяхме чорбаджията и чорбаджийката от Еко Къмпинг Селцето на живо.